след 8 продължаваме с обещаната актуална информация за хода на издирването на пътниците от изгорелия ферибот. Включваме специалния ни пратеник Ивайло Везенков, който ще обобщи всичко по-важно до този момент. Иво, към теб отново. Добро утро! Добро утро! Намирам се на пристанището на остров Корфу, където е позиционирана и морската полиция. Още от рано тази сутрин започнаха да пристигат близки на издирваните. Сред общо 10 души има 7 българи, чиято съдба все още е неизвестна. Около 8:30 имам уверението, че ще получим малко повече информация за хода на спасителната операция. Това, което знаем до момента, е, че беше спасен 21-годишен беларуски гражданин. Той беше изваден невредим още вчера сутринта по това време. Малко по-късно, около 6:30 вечерта, спасителните екипи откриха тялото на 54-годишен гръцки гражданин, който беше разпознат от неговите близки. Операцията продължава и в момента, но към момента информацията е доста оскъдна за това дали спасителните екипи са успели да намерят още оцелели. Ще ви държим информирани. Благодарим ти, имаме готовност, разбира се, да те включваме. Ивайло Везенков следи наистина и реакцията на близките, които пък издирват част от своите роднини, които все още са в неизвестност. От петък сутринта до днес близките на няколко българи продължават да очакват информация.